за нашите младоженци. Аз ви казвам за пореден път добре дошли. Както виждате, тук тази вечер са оркестър Фаворит, студио Ариф и Бошко Сунгурларския, на които им благодарим, че са тук и правят тази вечер още по-специална. Бошко, Сега, трябва да те водя. Трябва да те водя в Турция на операция, брат. Един балон да ти служат, да отслабнеш малко. Айде. Така, майката на Булката казва така. Всичко тази вечер е организирана от нея. Цялата сватба е от нея. Евлери брактъм деди Чоджо Кларама и една прекрасна почивка. 2 дена. Къде? Където така било е изненада, имате и 2 дена почивка. Така че искам едни бурни и силни аплодисменти за тази жена, за тази силна майка, която е до своите деца. Evet. Geçen sene öbür kızını göndermemiş. Şimdi 2 de kızını birlikte kocalarına gönderecek почивкая. Браво! Браво на тази силна майка. Сега ще помоля всички гости да помогнем на камерата, който дарява от лявата страна, а снимките от дясно, за да могат да работят спокойно. Така, mladоженците застават от дясната ми страна. Ve şimdi görüyorum burada başka bir şeyler var. Hoş gelmişsin. За шаферката имаме Шахмаран. Много прекрасен, специално за шаферката. Браво! И за шафера. Това е за здраве, за здраве. Една акıllı çocuk yaptı bu işi. Така, прекрасна гривна за шафера. Да си я носи със здраве. Тук има още подаръци. И за малката принцеса, за слънцето на семейството, пръстен убици, ето тук са, показвам ги. И за принца на фамилията, прекрасен пръстен, естествено, за мъжкара на семейството. За принц İsmail Paşa'ya güzel bir yüzük annesinden. Sağ olsun, var olsun. И тя казва така, аз ще съм винаги до своите деца. И за кумовете имаме пералня. И за техните дечица, за техните принцове. Арп Аслан ve Aras Паша için по една прекрасна гривна да си ги носят със здраве. И както казах, едни бурни и силни аплодисменти наистина за тази силна майка. И искам един хубав кючек от оркестъра за майката специално. Да поиграе с децата си малко. Annem annem güzel annem, annem annem canım olan annem, güzel annem annem annem. Sen de vurdun sen bittin, sen de vurdun sen bittin, yemedin bize yedirdin. Canım anam, güzel anam, sen de vurdun sen bittin, sen de vurdun sen bittin, sen de vurdun sen bittin. Canım anam, aman deme, anam anam, güzel anam, esnaf anam, güzel anam. Браво, браво на нашата прекрасна майка. Сега искам тук да поканя нашите прекрасни кумове.
и да ги посрещнем с един хубав кючек. Айде, Денис, Азербайджан! Соло! Много ли бързате? Бързате ли много? Gelin buyurun çabuk yavrum. Affedeceğim. Buyurun. Kimden? Ayşe günaydın 200 euro. Живи и здрави. Наске и Акив 200 лева. Нека бъдат живи и здрави. Кючека продължава за кръстниците. Заповядайте от ясно вие. Айде, куме! Искам да видя Денис, къде е? Кръстника! На вас ви благодаря. Вие бяхте бързащи. Така, продължаваме за кумовете! Haydi Krusty! So, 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 so. Olabilirse biri kız neredesin gelsin yanımıza. Çakame gotuka. Haydi. С всяка една закъсняла секунда ще ти излезе много скъпо, Денис. O yüzden davran biraz. Haydi bakalım. Nerede kaldın be kardeşim sen? Не знам дали си чул, но вече за тебе цената е по-скъпа тука. Закъсня. Айде, оркестъра! Antideniz, patron deniz. Antideniz, kurnaz deniz. Antideniz, patron deniz. Antideniz, aman de, oyna bana de, yaşa bana de.
20 за камерата най-добрите. За оркестъра 20 точки. Yes. И за водещия 20 точки. И продължаваме за Денис. И за Сунгурлацкия. И за шаферите. И за Вани Салон. Нелсън. Hızlı, çabuk. Kabadan yapın o zaman. Kabadan. Yok bir şey. Соло! Така, кръстника иска да дарява с музика. Лекичко да върви музиката. И казваме 200 лева. 400. Affedeceğiniz. 500. Айде атака! Соло. 600. 700. 800. 900. 1000 лева! За всички гости от Кръстника! Соло 1100, 200, 300, 400, 500, атака! Специално за Арп Аслан и за Арас Паша 1600, Соло 700, 800, 900, 2000 лева. Соло, Кръстника има поръчка, кючека Калдър Кечи, най-новия кючек на оркестър фаворит и Сунгурлацкия. Калдър Кечи! 2000 казах, ходи сега. Айде Сунгурлацкия! 2100! 200! 400, 2500 лева. Айде Сунгурлацки! Соло 2600, 700, 800, 900, 3000 лева! Соло. Бошко трябва да играеш и каче. Соло. Специално за жените от Франкфурт! Айде Германия! И за сестрата на Денис специално Соло 3100, 200, 300, 400, 500. Продължаваме. Калдър Кечи! Калдър Кечи! Соло! Кръстника иска брат му, батко му, Аласа Боярсонар Янонот
И казахме 3500 лева. 3600, 700, 800, 900, 4000 лева. Само 4100, 200, 300, 400, 500. Айде ги чека контра. Gone to Dubai. Контра, контра. Само 4600, 700, 800, 900 соло барабани. Специално за Франкфурт, казва кумът, и искам да кажа 5000 лева български пари от кръстниците! Браво! Браво, брато! Закъсня малко. Глобихме те. Платени са глобите, всички окей. И така, сега. Сега тук искам да поканя на зетя майката. Мама Виолета да заповяда тук и да я посрещнем по най-подобаващият начин. Айде, оркестъра! Още не, след малко, тук при мен. Чак, чак.